Здравейте, приятели на Храни.ме, аз съм Николай Галинов и днес с вас ще приготвим нашата рецепта за боб. И така, първо ще сложим водата да заври. Сложете по-малко вода от начало да може да заври по-бързо. Ще използваме боб, който предварително съм накиснал, още от снощи, за да може да се свари по-бързо. Това е нужното количество вода, за да може да се свари боба по-бързо. Ще му сменим водата два пъти, като го оставим да вари между 10 и 15 минути. И сега ще ви представя необходимите продукти: пресен лук, прясна целина, пресен магданоз, морков, печен пипер, лук, чесън, домати консерва, може и прясно, олио, джоджан, чубрица, захар, сол, червен пипер и черен пипер. И след като сме варили боба 15 минути, е време да му сменим водата. Наливаме отново малко количество вода, за да може да се свари по-бързо. И връщаме обратно боба в тенджерата. Докато чакам да се свари боба, ще се настържа морковите. Използвайте едро ренде. И продължаваме с рязането на лука. Разбърквайте периодично боба, за да не загори. И сега ще нарежем чесънът. Първо ще го посолим, за да се пусне вкусовите аромати. Продължаваме с рязането на пипера. И сега ще намачкаме доматито, за да няма големи парчета. Натискайте хубаво. След като боба е врял още 15 минути, е време да сменим водата за последно. И сега ще нарежем магданоза и целината. Режете лука, отстраняваме мустаците. И сега започваме с запържването на морковите. Ще добавим малко олио. Добавяме морковите. И намаляме котлона. Прибавяме лукът и чесъна. Лукът трябва да омекне добре. След като са минали 10 минути, добавям печения пипер и пресните подправки. След като сме запържали всички зеленчуци, ги прибавяме към боба. И така го оставяме да ври. След като бобът ни е сварен, прибавяме доматито.
И започваме да добавяме подправките. Добавяме джоджа. Чубрица. Добавяме захар, тъй като доматито е кисело. Ще добавим солта накрая, тъй като тя спира процеса на варене. И през това време ще направим запръшката за бола. За запръшката добавяме олио. След като е загряло олиото, прибавяме брашното. Трябва да го разбъркате хубаво, за да не остане на буци. Прибавяме червения пипер. И сега прибавяме от бульона на бола. Получената каша я прибавяте към бола. Аз няма да я прибавям всичката, тъй като бола ми ще стане много гъст. Малко прекалих с брашното. Нужно е да оставите бола да заври за 2 минути и след това е готов. След като е заврял бола, добавяме солта. Добавяме и черният пипер. И за свежест ще поръсим с целина и магданоз. Надявам се моята рецепта за боб да ви е харесала. Абонирайте се за нашия YouTube канал, харесайте нашата страница на Facebook и до нови срещи!